Аз съм релефа Снегорина. Това е моята снежна дупка и живее на Антарктида. Ой, аз съм мутрята ескимоса, снежния Рамбо, пред този снег голям, пред този нов ледников епох на БГ. Ой, сега ще вляза в моята берлога и виждам, тук живея зимата, брат ми. Тези ножови коля бели мечки ги коля така. Аз съм снежния Конан и да бивам мощно меча и с пушката на Рамо ги трепе наред по този сняг беге. Ой, зе! С тези оръжия живея на Антарктида и ги забивам мощно. Гърбя мощно.